Здравейте, днес ще ви покажем ядене на канела, взето от Макс Волюм и Екзаяванко. Кечето канела, форно. Той е толкова хитен, тук има подготвили сме чаша вода и някакъв парцал тук. Да, разбира се. Чушкопека. Чушкопека. Това е чушкопека! Четката за зъби. Това е четката ми за зъби. Това е бидона с зелето. Да е. И той наднича. Сега ще правим опита с канелата. Ако нещо стане, той ще повръща от тук. Да, разбира се. Измислил го. Мания тази вода. Не бе, човек. Не бе, играй. Мания тази вода. Той е върка в бидона са. Тя е развалена, сигурно е. Прясна зелева чорба. Как глъхне, драги зрители. Нали, много е хубава. Той ще пи зелева чорба, дами и господа. Снимайте малко мене, бе. Изчезна. И да, той ще яди канела. Не в ръката, направо в устата. Добре, чакай. Да, стига толкова. Чакай. Не, стига, бе, човек. Ще те приберем пирогов е далеч, че чак в София, ние сме в Бургазо, е. И той сега ще те поеме. И сипай си. Не, без така да е. Наведнъж, човек. Чакай, бе, притесняваш ме. Дръжи ма. Много гадно е. Върни свое лице. Чакай, обърни се за инте. Как се чувстваш? Да си измея ръчичката. Не стига така отдолу. Съседите ще ми бият. Аз му повръщах климатика. Цялата. Почти цялата. Беше половинка. Половинката от цялата. Дай тук да се бърша. Не в това е. Сега ще се измижа, човек. Това ми чершапа от вечера, с кой ще се завия. Как се чувстваш? Чакай. Дай някакво обяснение. Как се чувстваш? Чакай, разкажи какво е чувството. Какво беше чувството? Полепна ми всичко по устата. Чай. Ма как се чувстваше? Ето, дами и господа, отново сме в моята фегеска къща. Това е фегета ми на вратата. Остап да паре! И той сега ще гътне малко водица. Как си е? Как се чувстваш? Какво беше чувството? Бах ти дивя селенен. Полепна ти по устата. Какво ще кажеш на Николай Михайлов? Твоето изпълнение по-мъжки ли беше от неговото и особено на Ванката? Ванка, виж, неговото не е хвърлено нарочно. Антонио го признавам. Антонио го признаваш. И най-вече кой? Кой най-вече? Бай Тошо, нали? Бай Тошо най-големия. Може ли ти да ми разкажеш някой фекална история? Не. И по-хубаво. Това беше... Надяваме се да ви е харесало. Не съм самоубиец. Аре, и той ще хапни. С зелева чорба кът мене. Бастун. Гадно ли е? Много е хубаво, полезно за душата. Гадно ли беше? Като ти дойде с Юргюна ще разбереш. Както сами виждате, не е толкова екстремен да опита и с зелева чорба да си накисне в устата. Не искам. Аре бе, нищо ли ти няма е, бастун. Ще си го изсипам направо в устата. Направо в устата. Повечко, да има за душата. Дръж, гълтай. Получава оргазми, дами и господа. Оп! Климатика, виждате, оповръщен. Оповръщен климатика. Оп.
Да, така Много че да. гадно залепва на устата. О, направо в устата. Бра. Между другото, като се приеме много канела, може да се получи натребене. Майка му пак го излъгва. Мамо, спри да ме лъжиш. Не знам, че дядо Коледа вече не съществува. Така се получава, когато демона бушува вътре. Трябва да дойде катарзиса този път отпред. Съжалявам, че не може да пухнете прекрасно ухащата зелева чорба. Бидония. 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 Чакай, затвори. Чакай, ще затворя. Тук трябва да си експерт. И това беше, драги зрители. Женещи Жони. Казвам нещо и приключваме с това. И това беше от нас. Ако искате Към още тебе, такива Юкселе. И сега новата новина. Цифровизация. 1 юни. Как, младеж? Как да го свържа? Еми, така. Свързва се. Чао. По Бизоня, Станимира. Фонтана, в който лятото се къпим. Има лата. И чао от нас.